Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е професор Николай Габровски. Благодаря ви, че сте гост на опорни хора. Благодаря за поканата. Професоре, започваме с анекса, който трябва да бъде подписан. И основните, може би, точки в този анекс, проблеми, ако искате с заплатите да започнем. Заплатите, те винаги са възлова тема, около която се въртят нещата. Знаете, че има на заявени едни прагове, които по някакъв начин се опитват да бъдат, преговарящите се опитват да вкарат в анекса тези заплати. Честно казвам, аз приветствам и не мога да не приветствам всяко увеличаване на заплатите в здравеопазването, тъй като е ясно, че за да имаме добро здравеопазване, трябва да имаме добре платени лекари, трябва да имаме добре платени специалисти по здраве грижи. Две мнения няма. Въпросът е дали това е начинът, по който да се случи това. По принцип, в един национален рамков договор не се определят заплати. Той има съвсем други функции. По принцип, би трябвало тези заплати, ако се говори изобщо за някакво фиксиране, да бъдат фиксирани, да бъдат регламентирани в колективния трудов договор. Това е мястото. Разбира се, подписване на колективен трудов договор, особено когато не става дума за отделна болница, за целия сектор, е доста сложна и времеемка задача. Още повече може да се постигнат всички цели и желани цифри, най-малкото. Така че разбирам опита да се включи, да се включат тези заплати в НРД, но не съм сигурен, че това е най-добрият вариант. Има и нещо друго, което е фундаментално. Все пак, принципът, по който работят болниците, винаги до сега е бил да се извършва дейност, така да разплаща, да заплаща на извършителите на тази дейност съответните регламентирани суми в клиничните пътеки и оттам да се формира работната заплата. Фиксирайки такива суми за заплати, аз мисля, че ще се получи всъщност един проблем. И то е свързан със следното. Работещите болници, тези, които имат наистина пациенти, които са търсени, които работят в по-големи обеми, те и в момента осигуряват тези заплати на своите служители. И ясно е, че никой не може да очаква висококачествена услуга далеч от тези цени и хората да бъдат така с голямо желание да работят и да бъдат инвестират от себе си. Така че работещите болници и в момента заплащат подобни суми. За съжаление, този проблем с фиксираното ниво ще засегне тези болници, които не работят достатъчно добре и които и в момента не заплащат достатъчно добре. Тоест, при тях най-вероятно ще се получи едно бреме, което ще ги въведе, според мен, в една дългова криза. Дали това ще доведе до фалит или не, вече е отделен въпрос, който разбира се... Но е предпоставка за фалит, сериозно. Предпоставка е... Друг е въпросът дали трябва с голямо притеснение да гледаме на подобни фалити. В края на краищата, в различни области подобни фалити не се разглеждат като голям проблем. Трябва да имат достъп до здравеопазване и това е основно нещо, което държавата трябва да осигури по един или друг начин. Оттам насетне, когато има повече болници, дали една е фалирала и дали има добри икономически резултати, вече не би трябвало да възбужда толкова голямо притеснение. Ние стигнахме до основния въпрос за многото болници в България. С вас сме го дискутирали много пъти, но решение няма. Да. И стигаме и до качеството. За съжаление, да, като че ли основният проблем е хипертрофирата болнична система, която имаме. Знаем, че в годините постепенно броя на болници се увеличаваше, броя на лекла се увеличаваше и като цяло ние в крайна сметка имаме в пъти повече болници и в пъти повече болнични легла, отколкото има в средно в Западна Европа. Този проблем всъщност е много тежък, тъй като се оказва, че няма достатъчно болни за тези легла. Голяма част от тях не са заети. Няма достатъчно лекари за тези легла. Няма достатъчно медицински персонал за тези легла. Той се затваря един абсурден порочен кръг. Има легла, някой се чуди как да ги напълни с болни. Болните не стигат. Получава се една, бих казал, доста нелоялна конкуренция и агресивна конкуренция за тези болни, включително и конкуренция, която води до изкривяване на добрите медицински практики и съответно се получава едно разпръсване и на медицинския персонал. И се губи едно от най-важните неща, което съвременната медицина трябва да дава. Това е интегралната, цялостната грижа. Т.е. вие като влезете в една болница, да знаете, че ще бъдете обгрижвани на всеки етап от своето заболяване вътре в тази болница. Няма да трябва да обикаляте страната или града най-малкото. Ред, чувате ли го това намерение? Болниците, които не предоставят такава адекватна грижа, просто да бъдат превърнати в здравни служби. Сега дали добре се изразих? Тази тема е болна от много години, тъй като този проблем е
подчертаван в множество, включително и европейски доклади, включително и експертни доклади, включително и анализи, които са правени през различните години в Министерство, в Лекарски съюз. Всички институции са наясно с този проблем. Всичко обаче в добрите намерения и яснотата на проблема приключва в момента, в който се стигне до това хубаво, сега коя болница да затвори. Кой политик ще го направи? И изведнъж се влиза в един много тежък разговор, който обикновено завършва с бездействие. Всички плащаме за това бездействие. Да, и то цената, която плащаме, не е само финансова, тя е също изразена и в нея качествена медицинска услуга, което всъщност е по-скъпата част от цената, която плащаме. Ако трябва да анализираме в миналото, аз бих се върнал, може би, 15-ти на години назад, когато вече беше завършена първата стъпка от здравната реформа и бяха оформени общо практикуващите лекари, беше оформена Национална здравна осигурителна каса, беше започнала пълноценно да функционира с обособяване на множество клинични пътеки, тогава по принцип трябваше да има приватизиране на болниците. И така както се приватизираха примерно банките, а пък не, нали, виждате, че нямаме, имаме стабилна банкова система, така както няма хлебарници, които да са държавни, имаме само частни хлебарници, слава Богу, хляб има, нали, човек може да си купи. Така това трябваше да се разпростре и в болничната помощ. Естествено, държавата можеше да запази ведомствени или някакви стратегически лечебни заведения, в които да инвестира по начина, по който смята, че е правилно. Но ако имаше такава приватизация, нямаше да се наложи това дублиране на здравната мрежа, което се получи с разрастването на частните структури и което всъщност в момента ни доведе до този, бих казал, сайтнот. Сайтнот, защото наистина, колкото и да си говорим, колкото и да е ясен и избистен проблема, всъщност никой няма да се реши да направи тази стъпка. А като погледнем до болничната помощ, какво трябва да се промени, така че да е работещо? И виждаме ли го като заявка? Помощ е работеща и нека не забравяме, че всъщност колегите на практика представляват лицето на системата на здравеопазване, поне когато се отнася до неспешни състояния. Това са хората, към които се обръщаме, когато имаме проблем, когато имаме здравен въпрос. Така че тази част от здравната ни система функционира. Друг е въпросът дали функционира достатъчно добре и дали би могла във времето да продължи да функционира добре. Това са доста различни въпроси, защото, както знаете, в България има около 32-33 хиляди лекари. Общо практикуващите лекари всъщност са около 3500, т.е. малко над 10-12-13%. За съжаление, възрастовата структура показва, че в следващите години вероятно тази бройка ще намалява. Липса и изявен интерес от по-малите колеги да работят в тази, да стават общо практикуващи лекари, което по принцип показва една доста обезпокоителна тенденция. Така че ако гледаме напред в бъдещето, ако се опитваме да предвидим проблеми, които ще има в бъдещето, със сигурност трябва да се помисли за реформа. Как трябва да изглежда, защото за това алармирате професорът много отдавна. Ние виждаме възрастовата граница така, при общите практикуващите. Естествено, трябва да бъде тази работа, трябва да бъде направена привлекателна. Единият начин, естествено, е заплащането, което аз мисля, че и сега колегите, които имат по-големи практики и работят активно, е относително достойно. Но трябва да се подобрят и условията, да се намали бумащината, като цяло да се създаде също и по-голямо уважение, което се отнася не само за общо практикуващите лекари, изобщо за нашата професия. Така или иначе, това, което аз смятам, че е важно в каквато и да било реформа, е общия поглед. В общия поглед, в замисъла на структурата на здравеопазване, трябваше първата линия да бъдат общо практикуващите лекари. Те да поемат по-голямата част, дори ако искате, от лечението, особено на заболявания, които не са животозастресяващи, които по някакъв начин се знае, че имат в огромната част от случаите благоприятен ход, и да има една по-малка, по-стегната, високотехнологична, високоспециализирана болнична помощ, която да поема останалите пациенти. И това, което се получава и е много важно като проблем за тези легла, прословути, за които говорим от толкова време, е, че всъщност ние в момента имаме много легла за активно лечение. Активно лечение ще рече аз като хирург да оперирам някого из първите 4 или 5 дена. Същевременно, ако искам на петия ден да изпиша един пациент и той има нужда от възстановяване, но възстановяване, което изисква по-активни грижи, по-активен контрол, аз нямам къде да го насоча. Поради тази причина се оказва, че имаме изключително много легла, но те всички са насочени в една част от медицината, която всъщност не стигат пациентите за нея, не стигат, ако щете, и лекарите за нея. Би трябвало, и според мен разумно би било,
тези много наброй легла, които съществуват, по някакъв начин да бъдат трансформирани в едни легла, към които ние, активно лекуващите, пак давам пример с хирургията, тъй като нормално, най-понятният пример за това, да можем да насочим своите пациенти след първите 2-3 критични дни, когато отминат, и да знаем, че те ще получат една добра грижа по тяхното възстановяване. Защото възстановителният период понякога отнема седмици. Има случаи, в които отнема и месеци. И ние всъщност тези пациенти, понеже не можем да ги лекуваме в звената за активно лечение, ги хвърляме на ръцете на техните близки. Тук бих повдигнал един изключително важен и тежък друг въпрос, социален въпрос. До сега говорихме за относително леки случаи, но какво става с пациентите, които са с тежка черепно-мозъчна травма и на практика вече не са същите хора? Те имат нужда от едни много интензивни, много постоянни грижи, дори да са в едно стационирано и стабилно състояние. Какво става за пациентите с гръбначно-мозъчна травма, които най-вероятно остават обездвижени за цял живот? Какво става с други пациенти, които имат тежки хронични състояния, в които грижите за тях не изискват да бъдат в болнично активно, за активно лечение заведени, но не могат да бъдат грижи, гледани вкъщи. В момента всички тези проблеми всеки си ги решава сам, поединично, в семейството, което е за мен лично една огромна социална несправедливост. И при тази плетора, при този огромен брой легла, според мен, ако намерим начин как поне за тези пациенти, специално с тежки черепно-мозъчни травми, с тежки гръбначно-мозъчни травми, с други подобни състояния, да има как да се грижи в болнично заведение за тях и те да бъдат обслужени както трябва, без да са в бреме на семейството си. Мисля, че това би било една достойна за преследване цел. Да, но да я видим, не съм чувала да се говори по този начин. А за тези 1000 лева сега, как ще се отрезат на хората, които разчитат на тях и няма да ги получат след юни месец? Ами, какво да ви кажа сега? Започнахме с пари, но и пак стигаме до средствата. И дали пък няма да има едно противопоставяне след това да кажете между държавни и общински болници за заплащане? Ами, не знам дали ще е точно между държавни и общински болници, но е факт, че епидемията вече, слава Богу, е в една съвсем друга фаза. За голяма радост бих казал, че омикрон, тази мутация, с която се сблъскваме, едно, аз би го нарекал различно заболяване. То няма нищо общо с предишните щамове Делта, преди това знаете английски, които бяха смъртоносно, тежко смъртоносно заболяване. В случая имаме много повече пациенти, които протичат по-леко, по-благоприятно. И е факт, че тази епидемия се надявам в някаква степен да сме загърбили, без твърда да можем да бъдем напълно спокойни. В момента сме в края на вълната, в момента сме навлизаме в по-топъл сезон. Всичко това, ако помните още 20-та година, когато започваха проблемите ни, сега много лоша шега, помислихме, че всичко е приключило и изведнъж есента на 20-та година ни се стовари с голяма сила проблема. Така че в никакъв случай не трябва да мислим, че е приключило, но се надяваме да не е толкова тежко, колкото беше до сега. По отношение на тези пари, за които говорите, за мен проблема е на друго място. Разбира се, това е някаква форма на справедливост. Има епидемия, получавате пари, няма епидемия, не получавате пари. Смятам, че това има своята икономическа логика. Две години тези пари. Но тук има един друг проблем, който е много съществен, и то е следния. Много болници, особено тези, които бяха претоварени с COVID, те загубиха голяма част от пациентите си, които са, така да кажем, не COVID пациенти, които преди това генерираха приходите на тези болници. Много добре звучи, сега свърши COVID, почвате да лекувате другите пациенти, но истината е, че някои от тези болници до ден днешен хората избягват да ходят до тях по един абсолютно абстрактен страх. Оставам на страна за една нелоялна конкуренция, която във времето се получи, и някои от тези болници, пациентите им бяха буквално казано пренасочени към други лечебни заведения, които казаха, ние с корона не искаме да се занимаваме, ние ще имаме грижа за останалите пациенти. И всъщност тези, които дадоха сега, включително и животите си, знаете, 130 души медици загинаха, тези, които се жертваха, особено в тези първите моменти и години, когато имаше огромна неизвестност около това заболяване, когато нямаше ваксини, тези, които всъщност направиха това, което медицината, същността на нашата професия ни призовава да направим, което е фундамента им, те сега се оказват някакси, че времената тези тежките минаха и вие сега се оправите. И е нормално те да се чувстват доста онеправдани и доста по някакъв начин ощетени. И тук отново казвам, не става дума дали някой иска да работи или не иска да работи. Става дума, че някои лечебни заведения бяха претоварени и станаха, ако щете, малко или много и символ. Знаеше се, че те са ангажирани твърде много с COVID заболяване
И това отклонява и все още представлява проблем за тях да заработят по един нормален начин. И тук трябва да има някаква компенсация според мен за тези хора. Защото някак изглежда нечестно. А това, което ви питах за държавните и общинските болници, когато говорим за заплати, това ще направи ли така, че хора да напускат, лекари да напускат общинските болници? Не мога да ви кажа, но по принцип едно от големите неща, които имаме като предимство, все пак е, че имаме пазарни условия, в които, макар и нали, не перфектни, ние се конкурираме. Болниците се конкурират за лекари, лекарите се конкурират за пациенти. Съответно всички търсят лекари нали, и медицински персонал по-адекватното за усилията и заплащане. Тоест аз мисля, че ако има едни горе-долу нормални пазарни условия, нещата в крайна сметка ще се подредат. Въпросът е тези условия да въжат за всички, защото лови това не е така при нас. Изглежда малко двоен аршин. И да имаме все пак едно относително на стабилност и постоянство на тези условия, те да не се менят постоянно. Имаме ли една стабилност и имаме ли правила, които въжат за всички, аз смятам, че ще се намери начин добрите български лекари и добрата здравна услуга, които медицинските екипи в България успяват вече от години да дадат на едно добро европейско ниво, да бъде дадено. Професоре, стигаме до болната тема, казахте преди малко, конкурентна способност. И добрите ни лекари, младите лекари бягат в чужбина. Пътя им е терминал 2. Как това да ги задържим тук? С заплащане, с израстване кариерно, с какво? Първо ще кажа, че това е така, но не съвсем. Безспорно, преди може би 10 години тази тенденция беше изключително отчетлива. Има един индикатор, който не е 100% усилен, но все пак дава представа за това какво се случи. Това бяха удостоверенията, които Български лекарски съюз издава, защото те са необходими, когато искаш да започнеш работа на друго място, диплома да предоставиш така нататък. Не мога да ви кажа точната цифра каква беше, но мисля, че бяхме стигнали до 1500-600 годишно. А в момента, ако не се лъжа, са около 300-400 годишно. И намалява бройката доста. Значително е намалява. Аз смятам, че притегателната сила на западните болници, тя няма как да не продължи да съществува. Това е съвсем нормално, това е част от свободата ни на предвиждане и така трябва да бъде. Но мисля, че това почти 100% от дрениране на всички нови току-що станали от скамейката лекари, което имахме преди години, вече в съвсем друг вид. Сега, за мен лично аргументите да тръгне един млад лекар в чужбина, защото аз съм бил в чужбина, бил съм на множество специализации, сега съм тук. Има различни фактори, които трябва да се имат предвид. За един млад и особено желаещ да се развие лекар, според мен на първо място това е възможността да работи. Да работи в едни съвременни условия. Преди години, преди 15 години, може би, ние бяхме много изостанали по отношение на оборудването. Технологично просто бяхме назад. По един или друг начин, пак и благодарение на конкуренцията, нови частни болници, привличане на пациенти и така нататък, се извърши буквално казано скок в друга епоха. И аз мисля, че ние от немалко време сме оборудени на едно много добро средно европейско ниво, а на места и на високо европейско ниво. Тоест, причината да отидеш да работиш в чужбина, за да бъдеш в досег с последните технологии, вече не е толкова адекватен аргумент, тъй като и тук има такива места. Но парите сигурно са. Други аргумент са парите, но аз мисля, че за младите хора те са по-назад. И са по-назад по няколко причини. Основното е, че всеки, който започва с медицина, знае, че това е дълго бягане. Това не е спринт. Това е маратонско бягане. Аз помня, че когато завърших медицина, вече имах колеги, които са завършили в области, които имат по-кратък срок на обучение. Примерно финанси, вече почнаха да имат своята кариера. Аз току-що завърших. Когато аз още бях на първите стъпала в своето развитие професионално, те вече поемаха все по-големи и по-големи отговорности. Просто кариерното развитие в медицината задължително е свързано с повече време. Това е свързано с редица фактори, но един от тях е просто, че в медицината, за да станеш добър специалист, трябва време. Не можеш да прескачаш стъпала. Някой, който е по-кадърен, по-ученолюбив, по-талантлив, разбира се, може да върви по-бързо. Но не може, да, и дори той не може да прескача много големи стъпала. Няма да си много добър специалист, ако това да, се случи. Иска се време, иска се натрупване на опит. И в този ред на мисли, аз смятам, че всеки, който тръгва по този път, знае, че няма да може много бързо да получи възнаграждението за своите усилия. Даже понякога обичам да правя сравнението с спортистите. Спортистите обикновено в началото на своята кариера имат много големи заплащания, докато са активни физически 25-27
30 години зависи от спорта, след което трябва да намерят някакво друго поприще, да намерят по друг начин да реализират своите умения. При нас обратно, ние почти целия си живот влагаме, за да имаме едни десетина или 15 години, в които да бъдем оценени и малко по-добре заплатени. Да, обикновено ние цял живот се подготвяме за това нещо. За българските лекари на финала. Заплащането е важно, но аз мисля, че и тук се извървя много голям път. Но за мен лично едно от най-важните неща, това е уважението към професията. Виждате, че навсякъде по света, в Европа, лекар е поставен на, не бих казал пиедестал, но едно много високо обществено стъпало, с много голям респект, с много голямо уважение. А тук ги бием лекарите. Тук има едни отклонения, които са от Осанна до Раснего, което уви, мисля, че кара много хора да бъдат, да не се чувстват сигурни, да не се чувстват уверени. И мисля, че това е един от важните аргументи. Може ли на финал само да штрихираме как се грижим за бежанците и трябва да приключваме? Ами, доколкото знам, започват да се изчистват процедурите. От 1 април има вече по-голяма сигурност как ще се случват нещата. От наша гледна точка мога да кажа, че ние на практика днеска изписахме една жена с доста голям тумор, бежанка, украинка, която за щастие миналата седмица беше оперирана и с успех, така че сега е в добро състояние. Така или иначе, поне на този етап, мисля, че на събитията са много интензивни и най-важното е ние да помагаме с каквото можем. Ще трябва, разбира се, да се променят и регулациите. Сигурен съм, че това ще се случи, но да бъдем хора на първо място. Така да завършим. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Професор Николай Габровски, пред опорни хора, разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.